И заради хора, аз съм Светия БГ. Днес ще разцъкаме малко Respawn Nablus. Чакаме само да зареди, ако зареди изобщо. Зареди. Ето го. Това е лош. О, той ме уби. Аз го убих. Yes. Добре. Правихме поне един кил. Това не е от добрите. Добре. Чакай, че се объркахме. 10, 9, 8. След този секунди свършим и ще почнем нова. Добре. Свършихме този матч. Дефит. Лошо. Малко да намалим ще си на музиката. Даваме напред. И чакаме 27 секунди. Аз ще спра пауза. И... Айде. Остават 5 секунди хора. 2, 1. Почваме. Може да си изтеглите, аз сложа линк в описанието към играта. Той ме уби, той е много лош. Той има и аз искам такова оръжие. А нямам. Цялвам се в варела, е така. Знам, че лагва леко. Така. Добре бе, откъде ме стреля той, бе? Това не мога да разбера. Аз тук само умирам, няма смисъл. Тук са 50, аз съм 6. Не. Ето. Ето го. Няма смисъл. Така. Минути вече. Добре. То го бихме. Пошлен. Майко, извинете, че си опуснах така на телефон, чакайте малко да увеличим. Аз съм слаб на тази игра. Така че ме извинявате. Какво? Какво? Не ги виждам. Те са двама и аз не мога да ги убия. О, тук отече моето момче. Чакай, аз да го взема, дай ми детелинката, бе. Отзад за теб. Извали някой, извали някой. Какви са тия оръжия, бе?
Охо, застрелях един. Не мога просто, трудно ми е. Гле, ма то далеч си настрелка си рейджа, има това оръжие, бе. Да, ще си искам, бе. Ще изиграм 3 рунда, хора. Ти от 12 умирания, нямаше смисъл да играя. С 24 минути идваме. Аз си купя едно оръжие. Weapons. Това купих си го. След това си го купих. Но почваме. Така. Да. Малко ще сбива. Свърза което. Да бе, верно, че не беше колко. 118 патрона. Майко! И па ни убиват. Какво е това, бе? Ти ми крадат детелинките нещо. Не обичам. Как ми запива, бе? Ау, този рейндж. Не мога да ги убия, бе. Убих един. Бе. Фуш игра с тут. Ма къде ме стреля? Къде ме стреля, бе? Това си тъпата игра. Уж викам, че е яка. Глей го, бе, аз не мога ги нацелам, бе. Така, хора? Става още 1 минута. Да. Браво, перфектно. Да видят нашето оръжие, да видят техни. Леле, какъв си? Мърдай от това, мърдай. Мърдайте, какви сте бавни оръжия, бе? Но аз съм фекнат. Няма смисъл.
Един удар има убива. Я ми кажете това как става. Какви сте оръжие, аз не знам. По-добре. Много бяга. Браво, пак лети. Това ще бъде от този клип, хора. Надявам се да ви харесал. Ако е така, ударете по един лайк. Надявам се да ви харесал и чао.